Хора, аз съм анонимния и снимаме клип на Dream Лига и вече сме второто по време на матча, който трябва да го спечеля задължително, но не се знае. Нямам представа дали ще спечеля. Ето атака, това може да е гол. Не, аут. Искам само да ви кажа, ако можете да се абонирате за мен, защото ми е много важно. И ако не ви харесва клипа, моля, не пишете негативни коментари, защото не ми е хубаво, като гледам такива коментари лоши за мен. Знам, че не снимам толкова хубаво, но се стара все пак. Първия ми клип. Ето сега, удар, и това е града от страна на Вермален. Беше сам срещу вратаря. Вие сами можете да видите колко елементарно изтървах това положение. Но да видим дали ще има втора атака. Не. Утре смятам също да кача клип на тази игра. След това пишете в коментарите каква игра искате да играя. И ще направя клипи на нея. Да видим сега. Притежание на другата топка. На другия отбор. Извинете за грешката. Атака за тях, но аз ги спрях. И отново аз. И ако може, колкото можете повече хора да се абонирате за канала на Ангел Геймър БГ. И той ми е много добър приятел, който смятам да снимам клип с него. Сега фаул. И напишете в коментарите какъв клип искате на каква игра искате да снимаме с Ангел Геймър БГ. И ние ще го направим колкото се може за сега. И този матч явно няма да го спечеля, защото нямах реални чисти положението и последния съдийски сигнал. Смятам да изиграя още един матч, в който вече трябва да спечеля, защото ако загубя и този матч, може и да ме победят, което не бива да се случва, защото ще изгубя много купи и пари. Ако можете да харесате клиповете ми, ще е много хубаво. Много съм благодарен. И ако ме следите всеки път, ако ме следите клиповете, много ще съм ви благодарен. Сега удар и специален корнер. И ще направя клип, ако събера 30 абоната, ще направя клип, за който ще е само за вас. Имам предвид, ще правя всичко, което ми напишете в коментарите. Ако искате ме следете във Facebook. Facebook профилът ми е Мариан Чуе. И там ще описвам кога ще има стрим. Скоро няма да има стрим, защото все пак още съм нов и не знам точно как се прави стрим. И докато ми обяснят, ще мине много време, така че аз, ако ме следите, нали, в Facebook страницата, ще ви обясня кога ще има стрим. И така, започваме. Много добре да играем. И може да отсъствам, нали, 1-2 дни, но това ще се реванширам за това, нали, ако ме следите, ще се реванширам за това, хората, които ме следят, нали, ще се реванширам с 2 клипа в един ден. Даже може и 3 да направя, не знам. Които смятам
да са на една игра, която не знам дали я знаете, но и ако не я знаете, ще снимам на нея. О, сега какво повеждане? Удар! И това също е пропуск. Не знам на какво ще снимам за... Нали може да ми предложите игра, на която да снимам. Ще е много хубаво от ваша страна. Сега видим атака отново за Барселона. Какво повеждане? Удар. И това отново е пропуск. Не знам какво става, трябва вече да отбележа гол. Така. Ако искате, може да снимам и на FIFA, ако решите. Ако напишете в коментарите, може да снимам и на FIFA. Но... не знам дали бих искал да снимам на FIFA, защото... Все пак... не знам дали ще имам време. Ако ще снимам на FIFA, ще има пак опенинг, игри. Много неща ще има, нали? И не знам, може и да видим, може да снимам на FIFA. И така. Първото по време свърши, сега почвам второто. Тяхна топка. Ако не сте чули първия ми клип, смятам да снимам с Ангел Gamer BG. За хората, които не са чули, смятам да е League of Legends и CS 1.6. Дано ви хареса. Ето какъв гол само брилянтен от страна на Даку. Дано ви хареса тази игра. На мен ми е една от любимите. Вижте само какво изпълнение, какъв брилянтен гол. 1-0 за мен. В 53-та минута. И така, не трябва да пускаме гол. Общо взето. Да пускаме гол, защото ми е много важен този матч и ако не успея да го спечеля, ще ми е много гадно, защото все пак се боря за една купа в една лига, която смятам да е посветена за нас. Какво друго да ви кажа? Ето отново атака. Удар и какво спасяване брилянтно само от страна в другия страж. Удар пак и отново спасение. Отново следващото летане, това вече е 2-0 за Дрием футболен клуб Дрием. Смятам да си прекъсва също футболния клуб на играчи. Тяхна топка. Какво въдене? Отново я взех. И я изгубих. Какво друго да ви кажа? Смятам скоро да снимам даже и на Clash of Clans, ако искате, нали? Пишете ми в коментарите. Пишете ми в коментарите дали искате да снимам на Clash of Clans. Аз ще го направя, нали? И това е общо, за което исках толкова много да ви кажа. Между другото, този YouTube канал бях много въодушевен да го направя, защото не знаех, видях един приятел, Ангел Gamer BG, че нали много добър, много хубави клипове прави и други неща, нали. Даже смятам в третия ми клип, който е, да е реклама на канала му. Ето, свършихме матча. Само да завърша. Смятам да... Той ме убеди да го направя този канал, който е много хубаво. И да видим как дали ще успея да се развия в този канал. За сега, чао!